Добре, хора, забейте. Отидете в първа част на Get Ready With Me. Да излизам с Бобо. Добре, само ако ме чеш главата. След това използваме и това. Да, ще го използвам. Не си слагам по много, защото знаете ли колко много пуска? Не. Буквално трябваше да си взема White version, а не тоя. И ако не бях толкова смотана, мой просто да отида до Кампланда, а не до Лилито. Лилито е много скъпо с есенца. Есенс. Другия път отивам до Кампланд. Защото Кампланд е по-евтино. Всички искаме по-евтино. То. Тралалело, тралала, оркалеро, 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 оркала. Както знаете, аз обичам други. В публикациите ми... Не, нямам публикации, бъде. Добре. 9 факта за мене. 9 факта за мене, като съм на 9. Добре. На 15 август имам рожден ден. Да, знам, че много си викат: о, ама тогава имаш имен ден. Не имам и рожден ден. Просто съм се родила така. Втори факт е, че на мен ми трябва някоя най-добра приятелка или най-добър приятел, които са родени в зимата, защото един човек, който е роден в лятото, не може да има още един приятел, който се е родил в лятото. Разберете го. Или лято и есен, или пролет и зима, или лято и зима. Няма друго. О май гад, че ме... Много съм бавна. Майка ти. Отивайте в трета част. На кой пак? Бях на четвъртата сти. Това не скриншотвайте. Не скриншотвайте. Защо така? А това е озашаващо. Не съм кривогледа. Така ще направя сега на Бобо, да го изплаша. Така ще го изплаша Бобо. Аз винаги плаша Бобо. Добре, отивайте, защото времето ми изтече. Айде, отидете в трети час. Извинявам се за викането. Айде, отидете в трети час.